Здравейте, малки и големи! Какво ще готви баба днес? Палачинки. Тук съм приготвила едно яйчице, което ще го щукам тук вътре в купичката. Ще сложа тази телена четка, тази телена бъркалка, да го разбъркам така. Ще налея млеко вътре. Мляко, деца, мляко, приятели, мляко. Така, ще го разбъркам добре. Гледайте млякото да е на стайна температура. Така. Ще сложим щипка сол, малко солчица вътре. Пак ще го разбъркаме. И малко мазнинка. Една малка лъжичка ще сложим олио. Малка. Ето, стига толкова. Така. Продължавам да го бъркам. И сега, какво следва? Следва да започна да слагам брашното. Ще слагам по-малко пресято брашно. Бяло пшенично брашно по-малко слагам, за да може да се разбърка по-добре, да стане една хубава кашичка, се слага по-малко. Слагаш малко и бъркаш. Слагаш и бъркаш. Няма да правим тесто. Както виждате, тези палачинки са с прясно млеко. Не се слага вътре сода. Не се слага бак пулвер. Слага се единствено прясно мляко, малко мазнинка, щипка сол, едно яйце. Сега слагам за по-малко палачинки. Който иска да прави повече палачинки, ще сложи 2 яйца. 2 яйца ще получите някъде около 10 палачинки, да кажем. Аз с едно яйце ще получа по-малко палачинки. Но аз ги правя само почти за мене си. Дядото не иска палачинки. Така че палачинките ще останат за мене. Ето. Виждате как го бъркам с тази телена четка, тази телена бъркалка. И забравям да ви кажа. Ето. Още малко брашинце ще сложим. Сега, тук още малко пресях. Малко. Трябва да внимаваме, защото тази кашичка не трябва да е много гъста. Ще правим палачинки, нали така? Хубаво е, че тази телена бъркалка може така да разнася и да разбърква хубаво. Сега аз ще го разбъркам още малко, да не ви мотая вас. Ето виждате, това вече стига. Повече няма да се слага. А това тук имам масло, с което ще мажа тиганчето, в което ще правя палачинките. Още малко тук го разбивам хубаво. И след малко ще се видим на котлона. И сега тигана ми вече е сгорещен. Мажа го с масло. Който иска с масло.
Това е пожелание. Така, намазвам го. Вземам си купата, в която, ето, вижте каква е течността. Вземам купата. Аз съм си премерила и си го знам от години наред, че в този черпак ми става една палачинка или катма. Когато правя катми, когато правя палачинки. Между другото има голяма разлика от катма и палачинка. Това в момента е палачинки. Да знаете. Да не бъркате катмите с палачинките. И после да викате, ама ти не сложи това или ти не сложи баба онова. Не. Баба слага според рецептите. Ето. Така. Сега ще чакаме, за да можем да я обърнем. Че замириса на хубаво на масло. И с мас. Може и с мас, който иска с мас. Сега, когато видим, че тук по края вече започва да пожълтява, така да се каже, да се пече, то се личи, значи вече тя е захванала, но иска още малко, за да може да се хубаво зачерви. И след малко ще я обърнем. Ето така. Много лесно стават палачинки с прясно мляко. И хубави стават. Вкусни. Така. Айде да я опнем от тук. Нищо. Може пак да я обърнем. То тигана е малко по-голям. Сега аз в България си имам и тигани и тенжери. Там си имам в нашата къща много работи, но тук баба няма. И затова има някои такива, които пишат негативни неща, но аз им се смея на тях. Така, печем си го, слагаме си го и си го мажем отгоре с масълце, приятели. Масълце. Ето, които искат да се научат от по-малки девойки, могат да се научат как се прави палачинка. Много лесно. Тази ще я обърнем, защото не ми харесва от тук. Не е много като че ли хубаво опекана. Оп! Така. Пак ще я обърнем. Тази шпатулка много хубава работа ми прави, да ви кажа. Много съм доволна от нея. Ето. Сега тук отгоре можем да се я намажем. Така с масълце, докато е още в тиганчето. И после ще се я сложим, направо ще я обърнем в тук в чинийката. И после ще видим какво ще ги направим. Няма да е само така. Ще има и нещо друго. Че на хубаво ухай. Той дядо каза, че не иска, ама като дойде да му замириш, и сега след малкичко излезна и като се прибере, като му усети и той ще си хапне. Ето. Готово е. Сега ще сложим там в чинийката. Аз ви показвам изцяло как правя една, за да знаете. Оп! Видяхте ли как хубавичко я наместих тук в чинийката? Мисля, че се вижда. Ето. Така.
И тук вече пак ще я намажем отгоре с масълце. Така, за да стане хубава палачинка. Сега ще вземем тази лъжичка. Пак лекичко и така малко. Ще натъркаме масълце и ще сложим от нашия черпак. Ето. Черпака, който правихме. Ама така хубаво съм го измерила. Че черпака точно да дойде на този тиган. Ето. Виждате? Сега, който иска, може да се вземе от друго брашно. Който не иска пшенично брашно, може да се вземе, има най-различни брашна, безглутенови, там не знам още какви, аз това не го спазвам много. Хляба като правя, гледам, нали, да е без мая, но всичкото това не го спазвам, което макар че трябва. И така пак ще гледаме, защото тигана иде малко, този коклон е малко по-малък, но аз не го избрах. Няма нищо. След малко ще го обърнем. Така, приятели, аз ви показвам една-две. Другите ще си ги направя, за да не удължавам, да не ви доскочава с моите палачинки. Накрая ще ги видите. Нека да направим тази, да видим какво ще стане. Тази като че ли по-бързо се опече, да. Тази по-бързо се опече, приятели. Хайде, децата да се приготвят и да сядат, да вадат каквото ще мажат на палачинките. По-големите могат да се приготвят с мен и да правят, да гледат и да правят. Трябва ви едно яйце или две яйца, зависи колко са големи и зависи колко палачинки искате. Две яйца ще ви излезнат 10 палачинки. Айде. Две яйца, една чаша мляко, малко повечко и малко сол. Малко сол. И това е, да го разбъркате. Яйцето като е вътре. Вижте каква хубава палачинка става, приятели. Виждате ли? Гледайте. Палачинка. Сега ще изкараме и другите, но вада тази и ви оставям да не ставам умална с моите палачинки. Ето, приятели, готова е. Хоп, обръщаме. Мажа я с маслото, с четката. Ето така, виждате. Мажа я. Да стане мекичка, хубава. И продължавам аз нататък. Не се притеснявайте, баба няма да забрави. След малко ще се видим пак. И последната палачинка. Измерена, примерена. Браво! Ето. Браво на мен! Каква точна ръка. Сега така ще го позаглавим. Да не е някоя пък, нали? Да има малко и външен вид. Защото окото също храни душата, храни и стомаха. Да не е някой раздърпана.
разцапана палачинка. Ето, приятели. Така. Аз винаги си избърсвам, избърсвам нещата винаги. След едното, винаги това го правя. Да знаете, които готвите, да знаете какво да правите. Виждали се добре, понеже сложих отдолу една лампа. Вижда се, да. Няма страшно. Всичко се вижда. Тези, които искат да видят най-лошото, виждат. Хубавото трудно се вижда. Така. Още малко ще го обърнем наобратно. Ето, приятели. Оп! Готово. И сега ще го намажем с масълце. Хайде. Черчицата, маслото да играе по палачинката. Стараем се да бъдат кръглички, хубавички, да имат външен вид все пак. Нали? Окото храни и душата. Да. Ето. Вижте какви хубави палачинки ще станат. Сега вече, като я обърнем и оттатък ще я намажем и после ще продължим все пак още да мажем. Още. Още има, приятели, още. Сега, палачинката, който иска, може да се я направи с сиренци, с сладко, с солено, искам да кажа. С сладко и с солено. Кой както иска. Това е пожелание. Ето. Така. Това е последната палачинка. Изключвам котлона и ще я мятаме тук. Ето. Хоп! Готово. Сега, вие тук трудно ще го видите, аз сега ще ви го покажа. И сега ще го видите. Само да оставя в мивката тези неща. Няма я мялната машина, но скоро и с нея ще работим. Ето, виждате ли ги? Палачинките. Може би така ще бъде по-добре да ви ги покажа. Но след малко ще отидем на котлона. Аз съм на котлона. След малко ще отидем на масата, приятели, да дегустираме. Така. И ето, приятели, колко палачинки излезнаха. 1, 2, 3, 4, там изядах 5. Значи с 2 яйца 10. Правилно, сметката е вярна. Сега, тук имам сладко конфитюр от сини сливи. Разбира се, всичко е купено тук. Така, ще си намажем палачинката с сладко. Другата палачинка, който иска, може да се намаже с солено. С сиренци, нещо друго. Кой каквото иска. Ето. Вижте колко е хубава. И така ще си я навием, приятели. И така ще си я навием на ръце и ще си я сложим тук в чинийката. Така. Следващото. Аз тези ще си ги намажа със сладко, понеже искам със сладко, мъжът ми сигурно
Да, и той ще си хапне една поне и на него той също обича сладко. Аз не толкова, но палачинката наистина, така като ми мирише на хубаво, и аз ще си я хапна с сладко. Може и с ягодки. Аз имам замразени ягоди в камерата. Който иска и с ягодки, с някакви други плодове, с малини, с капини и така нататък. Така, приятели, ето, аз обилно мажа, обилно не ми се свиди, защото е за мен. Ето, така. Пак я набивам. Така, и последната. Не, още една-две има. Едно, че две. Не мога да разбера. Със слепени? Не. Не, той е една. Една и там една, където хапнах. Не можах да се сдържа. И аз като децата. Ако бяха сега в момента тук децата, сигурно нямаше да изям предварително, но понеже сама ги правя в момента. Да, ето. И тази, приятели, набиваме. И ето. Готови са нашите палачинки. Нашите палачинки, приятели. Сега, аз, както казах, пак се повтарям, който иска, може да си ги направи с сол, с сирени, с каквото иска, с майонези, с разни други. Аз се го правя с сладко. И това е, приятели. Ето, виждате тези хубави палачинки. Приятно ми беше да споделя с вас какво съм направила тук в кухнята на баба. Това беше, приятели, това беше, мили деца, които гледахте. Това беше. Хайде, до следващия път. Чао, чао! И ето, нашите палачинки са готови. Вътре имат намазани, както казах, конфитюр от сини сливи, леко поръсени с пудра захар. Ето, да ги видим как са вътре. Да направим една презентация. Ето вижте. Конфитюра е вътре. Украсени са. Да зарадват деца, ако гости дойдат също. За нас също да бъдат приятни. Чудни са. Можете да опитате, приятели. Това беше за днес. Чао, чао! Искам така по-близко. Всичко най-хубаво. Да сте живи и здрави. И до нови срещи. Много целувки ви изпращам на всички. Благодаря на всички, които сте се абонирали за канала ми
И предварително благодаря на тези, които ще се абонират. Разбира се, ако ви харесват видеята ми. Това беше за днес. Освен да ви пожелая един приятен следобед, приятна вечер или приятна сутрин, кой когато ме гледа. Така, до нови срещи, приятели!